Защо имам двойна брадичка? Моите пациенти често ми задават този въпрос. Здравейте, аз съм доктор Снежана Панасова, дерматолог, и днес ще ви разкажа повече за двойната брадичка и кои хора имат предпоставка за подобен проблем. Хора с малка долна челюст, когато видимо е намален ъгълът между брадичката и шията. При тези пациенти по-рано започва оптозиране или отпускане на меките тъкани. Хора с ниско разположение на подизичната кост. Тези хора са родени така и при тях почти винаги липсва ъгълът между долната челюст и шията. Положението на платизмата също има голямо значение в формирането на двойната брадичка. За нея ще ви разкажа по-подробно в следващото видео. Понякога една от причините може да бъде обем на масната тъкан. Масна тъкан в субменталната зона се намира на 3 нива – хиподерма, предплатизмална мазнина и мазнината, намираща се под платизма. Ние, дерматолозите, работим с хиподермата и предплатизмалната мазнина, т.е. тази, която се намира пред платизмата. Последна, но немаловажна причина за двойната брадичка е вашата осанка. От положението на гръбначния стълб зависи позицията на подизичната кост. И когато не следите за осанката си и сте често пригърбени, винаги ще имате двойна брадичка. Не забравяйте да ни последвате в социалните мрежи, за да сте информирани правилно и навреме.